колеги и скъпи зрители, знаете, че предстои световното първенство по художествена гимнастика в София. Нашата Ина е с едно забележително момиче. Сега ще я видим и ще си поговорим с тях. Инче, здравей! Здравей, Гала! Привет на всички наши зрители! Ето, в момента аз бъдвам една от детските си мечти. Най-ви, ти ще ми кажеш как се справям, понеже само това мога. Да. Много съм добра, да. Толкова смело искаш да правя. Притеснявам се, че тук мога да отрепя някой. Да, я да видим ти дали си забравил, че вече като вице-президент на федерацията. Добре. Много разни неща, да. Да кажем, че ние се намираме в основната тренировъчна зала на националните ни състезателки. Тук, където много пот, много труд са калили десетки шампионки, включително и теб. И в момента виждаме, че тренират, може би, бъдещите шампионки. Няма да им пречем много. Неви, утре стартира световното първенство по художествена гимнастика в София. Ти си и негов посланник, освен че си вице-президент. Готови ли сме, понеже винаги очакванията са за златни медали? Разбира се, готови сме и ние като организатори направихме всичко, което зависи от нас. Момичетата в залите и техните треньори също. Спокойни сме, защото това, което зависи от нас, наистина е свършено. От тук нататък можем да си пожелаем само късмет. Както казах, очакванията винаги са за злато. Летвата е вдигната много високо и сега кои страни са ни най-голяма конкуренция? Разбира се, че искаме злато. Можем да го вземем и в двете дисциплини, но нека не говорим много предварително. Стига момичетата да покажат съчетанията си с всичката трудност, заложена в тях. Резултатите ще дойдат. Хората си мислят, че когато Русия и Беларус ги няма, ние трябва задължително да сме първи. Това не е така. В момента всички виждат шанс и шанс за борба за медали, за финали, за предни позиции и са много по-амбицирани всички държави. Така че основната ни конкуренция в момента са Израел, Италия, Испания, Франция, Германия, изобщо Япония, много разнородни държави, но пък това прави състезанието много по-интересно и много по-непредсказуемо. Да кажем и нашите участнички, освен новите златни момичета от ансамбъл, отново в индивидуалното ще бъдем представени. От Боряна Калейн и Стиляна Николова. Боряна е първата българка, която ще участва на две световни първенства в България, така че за нея това е много важно и отговорно, отново пред родна публика. Стиляна пък е дебютант на световно първенство. Ансамбълът също е дебютант. Надявам се, че силата на българската публика ще им даде спокойствие и те ще се представят по възможно най-добрия начин. Решихте да направите много хубава кампания в подпомагане на хората, засегнати от наводненията в Карловско. Как могат да се включат хората? Ще сложиме кутии по време на световното първенство за публиката, който иска, може да се включи да помогне финансово. Аз, разбира се, призовавам всеки, който може освен това да помогне по какъвто и да е начин да го направи. Много съм щастлива да виждам толкова много публикации по социалните мрежи на хора, които са там на място и помагат. Радвам се, поздравявам ги и нека продължават. Неви, сега си от другата страна на килима, вече известно време. Какво ти липсва все пак от състезателната ти кариера? Смело бих заявила, че нищо не ми липсва от състезателната кариера. Аз имам късмета и възможността отново да бъда в любимото си нещо, да правя това, с което съм полезна за него. Аз отново съм сред момичетата, отново съм близо до килима, но вече много по-зряла, с много нови цели и амбиции, така че нищо не ми липсва и се чувствам много добре. Ти си от хората, които не обичат да говорят за цената на успеха, за жертвите, не обичаш да се връщаш назад. Защо? Защото не смятам нищо, което съм направила през този път за жертва и за някаква много скъпо платена цена. Аз обичам това, което правя, обичах го и тогава и за мен пътя, по който минах, беше и не винаги да е бил най-приятния, беше този, който ме изгради и ме направи човека, който съм. А сега какво искаш да постигнеш в новата си длъжност? В новата си длъжност искам да бъда много добър пример за тези след мен, да успея, нека кажа, че Иляна Райва направи така, че Федерацията по художествена гимнастика в България да е най-силната в цяла България и да бъде водещата от федерациите. Затова не случайно имаме тези резултати и успехи. Искам да продължа това нещо с още повече сила, защото това, което тя създаде, не бива да бъде разрушено. Кой е най-ценният съвет, който госпожа Раева ти е дала? Най-ценният съвет, който тя ми даде,
може би, което в момента мога да се сетя, защото те са толкова много, е да уча да попивам от всички, да взимам най-доброто, но винаги да бъда това, което съм аз, защото според нея си нося моето, което пали хората и ги радва. Художествената гимнастика е много красив спорт, но освен много труд изисква изключителна концентрация в тези секунди, в които трябва да изиграете съчетанието си. Ти през годините си тренирала това, сега умееш ли повече да се радваш на времето и да знаеш, че не всяка секунда или грешка е толкова фатална? Това наистина се учи трудно, защото когато си работил и си се отдавал изцяло на нещо и допуснеш грешка в него, вярвам за всички е така, в която и сфера да е, много тежко да я преодолееш, но с опита разбираш, че всяка грешка има смисъл, че е съвсем нормално да се греши и когато си признаеш пред себе си, че не си безгрешен, тогава вече много по-леко приемаш нещата, много по-бързо продължаваш напред и много по-бързо постигаш нови успехи. Гледайки сега младите таланти, не ти ли се иска все пак да им предадеш опита си и като треньор и защо се отказва това поприще? Като гледам сега младите таланти, те са толкова пъти по-добри от нас. Може би те могат да ни научат на много неща. Не съм се отказала изцяло от това нещо, просто смятам, че сега не е моето. Винаги, когато мога, съм в залата и помагам на малките деца и се опитвам да предам от моя опит, от начина по който аз съм била научена, но все пак времената се менят, много бързо напредват тези след нас и определено бих казала, че дори за 2 години те са на светлинни години от мен. Добре, сега късно ли е вече и аз да напредна малко? Още нещо да ми покажеш, понеже, както споделих, аз като маничка имам малко травма психическа. Влязах в зала по художествена гимнастика, без да ме допуснат изобщо за стъпя на килима. Ми казаха, че имам потенциал да стана дебелечка след време. Няма смисъл, моето момиче, по-добре не пробвай. Знам как го решиха. Но никога не е късно, както казват хората, да станеш заразил, така че ако искаш, с кой уред искаш да пробваш отново? Ян, ти нещо красиво ми покажи с лентата, понеже аз да... Много е красив. Да не се излагаме. Добре, благодаря ти. Много успех на всичките ни момичета, на теб в цялата ти работа. Благодаря ти и съм сигурен, че ще имаме още много поводи да си говорим. Световното първенство от утре до 18 септември, зала Арена Армеец. Благодаря и аз. Стискайте ни палци. Стискаме палци. Успех от сърце.